Здравейте на всички, днес ще играем Бухателенцата Байсико. Съмко ще си направя нов герой. Така. Може да направим с... Не знам. С... Сто. Соджа БГ. И Песа БГ. Също клип. Заедно започнем. Тази поредица ще си я продължа. И така. Така, това е кастелата. Не може. А, ще се скипне. Ескейп. Кой ги отига? Така, боже. Що графиката не е толкова малко? What the fuck? Мисля на кога се е в този. Добре, слушай, не. Че така ме, не знаю. Така. Така. Това са много. Обшес. Бега. Абе, пъски. Хочу. Едка. Просто ще направим графиката. Еде, трябва се. Ще като задължите е начало нужда. Взимате това, което ви трябва. Към първият квест. След малко ще бъде. Минат. Не бъде ли втора. Тук има.
Я опять чуть-чуть разорвал. Числа сумка. Людях. Бабки. А вот тут на цветовый год солнце. Или вот, ну, сначала то, чтобы я себе на самом деле скажу. Эту комиссию следовательно до моря. Все, то это какой-то костюм, то есть костюмчик. И мне дорогие с BMG. И какой-то из вот. Угу. Я же соберу сюда. Да, 62. Что-то на карте говорят, да? Я там его спасу. Мог так, там помнишка на эту камеру. Это самое просто трудно. Бахтевый. Как сразу взяла. Что, умерем? А если все сухнулся, то я сразу могу потратить. Что ж, я полезу. Просыпай. Радиок, то есть. Что у меня только? Алло. Что еще? Да? Извините, я стал. Просто я спешно обожаю на зубы, что не имею. Вот.
Ještě, což mi teď ještě tko tu moc jsem. Čo je to tko? Сета. А, сега. Ето това, което е до флага на атаката. Това е щит. Това е щит. Това е щит. Първо трябва да ми убие от щита и чак тогава. Скоро чумят и тревога. Така. И късцената. Една късцена, която... Тук е Джак. И едва бъде беше предпоследния пост, едва, да я кажа. Така, последния пост, предпоследния, не, не кажа. Ето е, предпоследния пост. Ето е, но може се вижди, хвала да кажа. Това е някакво изглазване. Това следва ми чак. Поли това и това. И с тези интереса. Няма що за... Да. Така имам доста самотресение, както слушам. Това е някаква ракета. Ай, ще го следва. Ето тук имам първия бос. Ай, сега имам... Ето... Не. Ще излезе. Да. Нека да е там. Ой, как не шили мне все что-то. Ладно. Шу. А тут это что-то со сцесклак. Я с балкон с контроль. Да. Что? Что? Вот. Нет, Джек не молится. Ой. Поняла. Так, фотка. Пусть
fast nicht, wenn es im Nordwesten und das Birn. Ich glaube, das ist da und da jetzt länger. Jetzt checkt mal auf Hause. Mimi. Da. Ah ja, das Birn klebt. Ciao.